В часът на Милен Цветков по Нова отново се включи неговия най-яростен критик. Ти нещо много назаден си го дал, нещо си започнал много спокойната да ми говориш. Спокойно ти говоря. Кога говоря ти ще мълчиш, за това не мога да чуеш. Как ще ме чуеш, като клепеш постоянно? Ти не знаеш хората да говоря да ми само ти всичко знаеш. Инженер знаеш, доктор знаеш, аз не знам какво не знаеш. Отдавна не бяхме чували тази култова личност, Мария. Явно е насъбирал на Милен, за да се включи подобаващо. Нека си припомним първото включване на въпросия критик. Един материал от златния фонд на Господари на ефира в пълната си версия без прекъсване. Цветков, ти ли си, бе? Аз съм, кажи. Ти ли си? Абе, ти като ти казват реклами, защо спира всичко реклами? Така като казват на другите, че това трябва да се върши, това трябва да се върши. Същия си ти покуп. Защо слушаш началниците да си казват реклами и ти спират всякакво предаване? А? Маймуно мръсна! Ти колко си тоен? Въшко такава! Да, бе! Значи, правителството виновни, депутатите виновни, а ти, като правиш пари на твоя собственик, ти правиш пари, ти прекъсваш да правиш пари. Не знам ли, като книга, да панар такъв. Не знам ли, че сте ти, такива като вас, се мамата на България. Оти вие, иш, не знам ли. Говино. Оти вие, смучите народа с тия реклами, с тия. И не дей да смя, не дей да смя. Самайрано такъв. Оти, те трябва да видите да ги направите, пакте мамата на държавата. Аз ще дойда там в студиото. Ма сега не мога да дойда, че имам работа. Мълчиш. Тапанарите. А каква работа имаш, каква работа имаш? Лъжец, манипулатор. И нищо не разбираш. Ще замеси да ти даде работата. Така ще делиш, така маймойке мръсна. Така ще делиш. Много ти благодаря. Казали го.